Ето, братя, от Иран първата ракета е изстреляна тук в Слана бара. Какво ще правим? Погледнете какви жалби. Па и туалетната са сбушили. Първа ракета е изправена. Само цялата къща. Тук в Слана бара. Отиде ми къщата, па и туалетната нема къде да зришкаме. Останах със сух хлеб. Спете вече с чорапи. Секс не правете. Че ме здравят как правите секс. Жена ми спи с железо. Слагала си между краката железо да не правим секс. Извинявам се пред камерите. Мола правим жалби големи. Цялата къща е строена. И поне туалетната не са ми пуснали тия гадови. Ни секс, ни кеч. Ето. Сега искам да събирате всички пари от квартал Нов път и от всички, от цяла България, да събирате не много. Кой колко има от сърце? По 200 евро, по 200, по 200. Трябват ми 250 хиляди евро, за да възстановя тази къща, братя. Целувам ми пеле, аз па пелете. Целувам ми арнете, аз па арнете. Целувам ми сърцето, братя. Това от мене шейха. Споделете, моля ви. Споделете, па на цяла туалетна, цяла къща отиде.